Здравейте, ето го и втори епизод. Ето че отново съм тук и започваме втория матч от нашата група срещу Нов Зеланд, в който на върха на атаката пускам Бюрак Йылмаз. Ще разчитам на него, нищо, че не вкара гол. Нищо, че не вкара гол, но би трябвало този път вече да покаже класата си. Мисля, че това ма брат Айдин Йылмаз. Мисля, че това ма брат, да. Нека започваме. Така, добре. На стадиона на Нов Зеланд сме, който не знам как се казва, Фарум Парк. Така, айде да е. Сега се гледаме как излизаме. Ето ги и нашите момчета. Дошли сме за победа, както винаги. Опа, Бюрак Йылмаз отнема. Отново Дрогба, тук отнема Дрогба. Нещо ли не се получава този матч нещата? Много натиск бе. Много натиск. Муслера фърля към... Още не мога да знам на той, бе. Не мога го прочита. Са Филипе Нело. Риера е отдолу. Добре, воде е тук Риера. Обръща се. Пас към Инан. Той към Дидие Дрогба. Удар. Близо. Шанс тук да бяхме повели още рано в матча, рано. Добра. Силно, но не точно. Права вратяра отиде топката. И така се и загуби атаката. Е, боя, ще блокира ли? Не блокира. Оп, добре. Добро рамо, но това да мен не беше рамо в рамо. Но нищо. Риера, какъв пробив само на Риера. Дидие Дрогба. Не успява да премине между толкова много хора и подава нагоре към Ебое. Разтегляме играта на фланга. Пас отново към Дидие Дрогба. Той спета отново сега тук Бюрак Йылмаз. Но това е засада още при паса към Снайдер. Не, това не беше Снайдер. Не знам кой беше. Добре игра тук на Дрогба на Бюрак Йылмаз, Снайдер. Ще има ли центрираното Уесли Снайдер? Да, има го. Филипе Мело, слаб удар с глава. Топката все още е в очертанията на терена. Снайдер отново тук овладява. Връща се към Дрогба топката. Филипе Мело, удар от дистанция. Спасяване на вратаря на Нов Зеланд. Добре, чети напред с глава. Шпагат. Не, много слаб шпагат. И тук вече става опасно за нашия отбор и за малко да бъдем наказани много, много лошо. Натиск, няма още ранен гол, който е гадно за мен, разбира се. Риера. Воде Риера, много хубаво воде. Много проби прави Риера нещо, което много ми харесва, разбира се. И да, Риерата си е бе добър футболист. Все пак играл в Ливърпул. Това е някакво нарушение тук. Добре, да приемем, че е имало нарушение. Оп. Глава. Наша. Браво, първа. Добре, Риера. Много Риера овладява, но Филипе Мело не успява да овладее. Пас тук към Инан. Той към Филипе Мело. Филипе Мело се опитва да пробие. Прави го. Намира Уесли Снайдер. Той към Бюрак Йылмаз, който загуби много бързо губи Бюрак Йылмаз. Той е матч и това не носи, това не ни прави добър отбор. Така се каже. Инан. Добре игра на Инан. Ще запази ли топката? Не, за какво се фърли на шпагат? Центриране в наказателното поле, опасност. Никакво... Просто... Нищо не се случи тук. Беше близо да наистина се случи, но се спасихме. Той сега изнасяме топката. И топката отново е Риера, който пробива отново много готино през центъра. Оп, е за това да говориме. Филипе Мело отново, Филипе Мело, подаване на Филипе Мело, да, ама не. Шпагат на Филипе Мело, неуспешен. Тук топката отнета много добре. Бюрак Йылмаз се измъква срещу един.
Това е нарушение срещу него. Нарушение срещу Бирак е умъс на много удобна позиция за Снайдер. Удар на Уешли Снайдер. Слабо изпълнение. Бирак е умъс. Се опита тук да довърши атаката. И това е Норд Станд. Не знам как се казва. Излиза сега срещу Муслера. Муслера! Спасяване на Муслерата. Браво! Къде се панирах тука? Филипе Мело, браво бе. Тие много ми натискат, бе. По-добре играят от Челси дори. Аутин топ. Добре. Удар! Какъв удар само. Това беше бая добър удар. Центриране в наказателното поле, никой от нашите не се стреми към топката. Изчистено от голинята. От голинята спасяваме положението и това е аут. 5 на 5 удари. Този матч е много интересен. Риера отново. Отново пробива на Риера по крилото. Не е фаулиран тук, което отваря много пространство назад. Шпагат тук е неуспешен, но топката е в нашите ръце. По-точно в нашите крака. Отново Риера. Прекрасно намира Снайдер. А това е Бойрак Йомас, като е към Дидие Другба. Другба! Са подър на Другба. Не му беше удобно да удари по този начин. И 40-та минута вече на матча. Резултат е 0 на 0 и матчът се заформя да е много интересен за гледане. Надявам се и на вас да ви е интересен, разбира се. Снайдер. Оп, лош пас на Снайдер тук. Един от малкото му лоши пасове, Риера. Намира Снайдер. Минава през един и това е нарушение срещу него. Добре, намерен тук Бюрак Йомас. Той намира, опитва се да намери някакъв наказателно. Той тук е Хелмиотът Интоп, който е много изолиран от играта, но тук Другба, Дидие Другба! Майко, какво спасяване! Леле! Даже Дидие Другба много се нерви. За този негов пропуск. Ето го, ето е добрата атака наистина. Много силен удар, но вратара спаси по прекрасен начин, може да се каже. Защо центриран по земя? Инан. Аутин топ. Удар от далечна дистанция, не успява този удар. Да застраши вратата на отбора от Норджелан. Но тук Аутин топ е сам. Ебоето. Ебое отгоре, Ебое. Центриране на Ебое по земя. Аутин топ. Какъв шанс само. Атаката не е завършила. Атаката не е завършила. Тук центрирането на Бюрак Йомас към... на Снайдер към Бюрак Йомас, който не успява да овладее. И това е края на първото полувреме. Какъв шанс само. И ще се видим второто след рекламите по BTV. Ето го и второто по време, в което извършвам две смени. Важни смени. Изваждам Бюрак Йомас. И на негово место вкарвам... Ето го. Байтар. И мисля, че изкарах още един футболист. Не само него. Само Бюрак Йомас. Шнайдер вземе неговото место зад Другба. Сега вече Другба е централен, чист централен нападател. Защото Йомас просто не се представя на ниво. Което... Инан! Добър удар, Хансен спасява. Снайдер се дразни. Но така трябваше да се получи. Инан към... към момчето, което вкарах. Удар! Снайдер! Корнер! Добра игра. Добре, започваме второто по време. Отново Снайдер за корнера. Центриране в наказателното поле. Удар с глава. Слабо изпълнение. Не застрашаваме вратата им. Ух! Айде бе, какво ми правим? Нищо не мога да направим този матч нещо. Ама получава се много хубав матч. Тук не се намесваме по най-прекрасния начин. И това е опасност пред нашата врата, но тя е предотвратена бързо-бързо. Филипе Мело към Ебое. Ебое към Отин Топ. Той към Снайдер бързо, той към Другба. Просто не се получава в момента играта. Но ако Другба беше подал горе, съдията го съпна, не съм аз. Боже. Удар с глава. Шанс за още един удар. Оп, не. Това е шанс. Шанс за Норджелант, но това е засада. Муслера. Надали ще да спаси. Или ще поне да бъде опасно за него. И за нашата врата, разбира се. О, каква грешка. Каква грешка беше това, бе? Добре. Риера. Пак пробив на Риера, малко е бавничък. Все пак се е изморил. Другба към Снайдер.
Ще намери ли хубаво снайдер? Аутин топ, прави го! Аутин топ! Отново шанс! Какъв пропуск тук? Какъв шанс, само да се отвори снайдер! О, близо! Близо, близо. Малко заби тук нещо играта, с което се извинявам. Но на клипа надали ще сбива, защото върви с 50 фрейма. Слабо изпълнение. Кристиансен. Те какви беха, от Дания ли, от Норвегия ли беха, не знам. Нордзеланд. Май са от Норвегия. Не ми се вярва, са от Дания. Може да са от Дания. Ма не са от Норвегия, от Норвегия има само един отбор добър, там и това е Розенбург. Няма към кой да подаде момчето, което влезе преди малко и това трябва да дуспа, дуспа. Не е дуспа. Инан. Добре, пресечена топка тук. Отново Инан. Свободно пространство наистина много и тук трябваше да бия. Но много се забавих и ми отнеха. И сега шанс тук. Няма... А, има засада, има. Ох. Това ще бъде много опасно, ако нямаше засада. Така нагоре към Байтър, така ще го наричам. Много странни имена. Не мога ги изрека. А, ти топ. Отново Другба, тук Другба. Пространство за него, Хансен уви. Много слаба игра този мач на Другба, който ще бъде заменен от Йохан Елмандер. Але. Оп, оп. Браво, бе. Оп, грешка отново. Много лоши грешки правиме, кошмарни просто. И това е засада. А че Другба напусна и на него место Йохан Елмандер. Златната резерва от миналия матч. Риера отново тръгва по крилото. Пета, добра пета. Отново към Елмандер. Топката към Елмандер. Йохан Елмандер. Добър, силен удар има Йохан Елмандер. И ще бъде доста опасен за противниковия отбор, ако нанесе удар. Байтър. И това е 1 на 0. 1 на 0 за Галатасарай, 74-та минута. Прекрасна атака. Енджин Байтар. И този резерва влиза и вкарва. Прекрасна, прекрасна игра. Голът беше прекрасен тук. След прекрасната ни атака, разбира се, Снайдер с прекрасния си пас тук, Биетър проби по прекрасен начин и никой не го спря. И така, 1 на 0 за Галатасарай с Нор Зеланд. Също се 0 на 1, но няма значение. Байтър. Инан. Селчук Инан. Той има партньор на Филипе Мело в полузащита. Инан не е защитник, че винаги го гледа много напред. Байтър. Центрирането е много опасно. Тук шанс. Муслера с прекрасно спасяване, което запазва отбора в матча. Прекрасна игра на Муслера. Това беше просто едно най-добрите спасявания до сега. Чиста позиция беше това за Норзеланд. Тук може вече да са изравнили. Но за малко да бъдем много жестоко наказани. О, добър удар на Снайдер. Направо движение, прекрасен удар. Тук сега ще има центриране на Снайдер, което ще бъде не лошо. Удар с глава, горна града. Какъв шанс само. Отново ще има центриране от Уесли Снайдер. Ето го отново центрирането тук, няма кой да засече от нашите аутин топ, увладява извън наказателното поле. Държи я и това е в паника от тяхна страна и изчистено в тъч. Е, боя се опитва тук да премине, но успява да премине. Прекрасна игра тук. Демонстрираме добре разтегля към Риера, който, не, който е много бавен, вече най-вероятно изморен. И Нан се справя с ситуацията. Прекрасен начин, добре тук Айтар. Към Снайдер! Слаб удар. Не точен по-скоро. Правиме още една смена. Наистина трябва да се сменят някои играчи. Ебо е много изморен. Също Снайдер ще излезе също така. Аз нямам повече смени, май. Да, нямам повече смени. Аз съм направил две смени. Тоест, вярно бе, Елмандер и Бюрак Елма се излезнаха. Елмандер влезе.
на място на друг бай. Байтър, герой на мача. О, Елмандер, какво правиш, бе? Добра игра тук. Прекрасен пас, който за малко да стигне до Елмандер и той се зове един срещу един с вратара. Което за малко... Щеш да се го каже... Моли... Инан. Добре намира Йохен Елмандер, който Снайдер избяга от топката. Избяга от пътя. Което малко ме предсака, защото исках да подам точно към него. И... Тук... Фелипе Мело добре играе. Задържа Фелипе Мело, то сега матчът би трябвало да свърши. Но има последна атака, разбира се. Пасът към Йохен Елмандер, който добре задържа тук. Намира Мело, той към Снайдер, той към Байтър, който изпуска и това трябва да е края на матча вече. Победа срещу Норджиланд с 1 на 0, трудна и много интересен матч, който съм се надявал да ви е харесал. Очаквайте все повече и повече епизоди на PES, WoW и така нататък. Малко закъснявам с епизодите, но ще се фиксна спокойно. Вижте нашето голямо превъзходство, второто полувреме, просто ги разбихме. Първото те доминираха повече, но второто ние ги размазахме просто и взехме победата съвсем заслужено. До следващия път. Shot,